Какво става, бе, човек? Къде си бил? Защо фунтиш така? Ходихме с момчетата да потренираме. Ма вие да не сте тренирали в някаква кочина? Мириша на мъжа, на кой искаш да мириша? На роза ли? Да си беше фъснал малко парфюм, една мокра кърпичка да си беше ударил. Де да знам. Отивай да се къпеш и ми изчезва от погледа. Какво правиш ти, бе? Какво си го увеличил този телевизор толкова? Глух ли си? Какво си превърнал хола? Какво става тук? Вие добре ли сте? Какво правите? Какво става, скъпа? Скъпа, добре ли си? Къде изчезна ринга? Аз го видях. Не знам какво си видяла, ама е хубаво да те види някой лекар тебе. Яла тук малко, с какво сте напръскал? Взех си едно ново парфюмче. Я да го видя това парфюмче. Я пръсни. Откъде е този парфюм? От Лили Другерия. Искам и аз такъв. Спокойно е. Има и за тебе. А той не е ли мъжки? Голяма работа, нали, червен? Аз така с цяла армия ще съм защитена навсякъде. Мишел Хай хубаво.